Здравейте, аз съм Ивак Проц и днес тук до мен е Матрикса. Гош. Да, същия. Че ти се скучи Окей, лигата. дай ми го това да отида да обера дърво и ако ей ти кирка, отида да събереш малко голстон. Голстоун ли? А не, той пък събира с меч, дай ми кирката. Голстоун се събира с кирка. А? Голстоун се събира с кирка. Не, с меч се чупи по-бързо. Шанс. Ай, върни ми кирката да е. Така, тя тая кирка се енчатнах, макар е. Няма значение. Шухаме до недър. Добре, да. Аз им да си направя такова, ясно. Значи след малко, като събереме нужните материали, ще Евентуално вече ще се върнем. Да, и може да почне таймлапс, ако си го правиме. И да. И да, така ще се върна след малко. Аз почвам там. И така, може да. Аз таймлапс ще откъп. Аз съм шо съм друго автомат вътре се като гледам се за Кристиан. Ти виж ли го? Аз съм с такова, аз съм с графиката на самия такива. Съм на фаст, аз го виждам вече. Къде викаш? Значи чакай. Видя си с графиката на кости? Не сме на фаста, но ако си иска да видиш точките, ще кажа. Да, сме, окей. Да, изглежда супер. Чакай да сложим GUI скала. По-дълъг пъшо план. Арделът е такова, да е такъв столбик. Хубаво. Макар че няма си ходи, ама хубаво. Аз ще го пека. Добре, ти да го печеш, тъй. И тук какво да бъде? Тук дърво ли да бъде? Какво да бъде? Откъде да знам бе? Не, аз значи, защото е с дървото до... Дям! Не знам колко направя. Начин как стане с... Ще откъм да стикат. Ще къл стикат. Добре, да, така ще бъде. Ще гледам така да редам шарпата. Аз съм пътна цяло. Ще взема да взема жена, че леко се сме. Да схема, я правя леко за леко. Проме там, че джаба е постоянно за леко. Какво ще направиш? Така да добре дам това е. Да, имаш ли да дървото? И дървото ми дай. Ако може, благодаря. Кой скажи телефон? Някой ми писа по фейса. Нека феймус викаш. Някой ми писа, чекай. Да. Тръгни, брате. Вземам цялото дърво и неща, такива работи за къща. Често. Направо, аз ще направя един ческа да сложим всичко. Що ми трябва? Значи, добре се получи, някакъв шикетъл. Да, кефа. Само, че така дървата не съм жена. Къде чест? Сега ще го направя. Направо ще бъде с стейто, човек. Стейто, толкова съм на път. Тим екстрим. Да. На, остави си плати. Омага! Добре, нещо ладно. Колко моля да носиш? Остай. Нищо! Какво направи? Нищо. Че направи един фил. Да тъй, че ладно. Малко пашък, малко. Ладно, че? Не, той сървъра ладно. Да тъй, че ладно, защото гласа ти го чух. Че знам това е луна картик, човек. Сори. Това е еквирка. Слушай дървойка. Добре, чекай ма. Екта. Ама такова, дърво ли е? Лок. Ама не лок бе. Да, аз точно. Да, си отишъл. И сам липсват. И си купеш къде? Значи малко зони. Те за мен това мяза нещо. Мяза. Какво стане, спечи ме стане? Не целям. Чекай да слушаш с. Значи дай малко толкова да видим дали стане. Да, скоро. Къде? Къде бе? Аз го взех. Окей, направи го приклададен как ще. Сега ще направя. Защо ми се чеш така ли? Добре. И отгоре ще го направим така, да? Не ще правим нагоре някакъв етаж. Или надолу. Или само надолу надясно. Само надолу надясно. Значи аз ще я покрива. Значи, щом да чупим топ точ. Съвървам по това, значи тук трябва го издълбая. Това колко може да? 3. Къде? Това е говорилата. Да, защо съм банта говорилата? Не мога да се обясня. Значи кажем тук след долу, дърво. Ясно, нещо трябва и пак лук. Къде е лук? Тук искам горе да има редстон лампи. Няма всекъде, нали? Давай, няма всекъде, ама... Кажем... Какво? Ето тук те 4 блокчета, къде са ми. Тук слуши дърво, аз нямам дърво. Къде? Ама ти ще го щуп.
Или да служа. Така ли така яко? Да, така. Виж. Чакай. Да кажем, тук нали се идва за джани тебла. Тук, например, тук така че пиш. Така. Ама тук ще беше обработено, какво ще беше? Става, да. С ливско, не? Ще яко. Окей, се става всичко така и сега да сложим така рандом турчови. Аз почвам да скарам това турчи. Добре. Да знаеш ли готина всичко, като го чупала? Ти че е скоро. Знам. Сега не знам какво да правя. Окей, тук дизайна. Да продължа дизайна. Значи, тук трябва да ходя към чисто айрон. Към енчантинг. Да, трябва някаква си опитка да ги премести всичко. Добре, предвариш. За енчантинга. Няма смисъл да ни пуска по 3, просто 6 ми по-джерал. Не супер. Моля? Няма достатъчно. Има. Отечки пари влиза вътре. Така виж какво яко. Малко сега събирах. PC 4 Майко. Супер. Ще правя такова да изтечем камък. Аз да се ще правя няколко печки. Да башка 2 фитки. Ще правя ли печка рума? Ще ми изтега другите души. Еш, не река си. Защо? Ще да взема кабел съм да покачаме, че го направи това на колко. И го служа печки. Камъка ли? Колко правя такова на колко. Аз взема кабел съм. Ама ще става 10 такова, защото аз направя торчове. Не, няма трябва торчове. Аз имам торчове, спокойно време да го стоя. Само да спия по един стък. 6 блока. 6 блока, това е 7. Ето тук за долу най-долното няма. Не стига колата, не остана нищо. Къде искам тук ще има? Значи тук трябва ми 6. О май гад, не, оставя по-къде. Няма значението, но виж има гласа, тук пак ще се свети. Или може тук просто да направим така един бутон, който ще светка всички лампи. Не бутон на ръчка по-скоро. Ръчка, хубаво, хайде. Да вземем да места енчантинга. Да спомня да киткаш малко. Ама на ръчка ще го направим още напред и тогава ще го сложим. Колко? Правим един проход китка. Аз ще го направя прохода. В проход, защо проход? Не проход, да. Добре, ти го направи, аз ще го взема. Чакай малко, че не мога. Къде са птици ми? Мога, човек, малко ще остава глупости, че става като кабел 100 недър кварц. Недър кварц? Да, така се пише недър кварц. Това я се го разбирам. Както да, няма значение. Аз съм много някакво правил в нея, няма нищо. Не знам какво правя. Добре, тук така ще бъде енчантинг, така. Да, се слуша там кабел 100, къде ще е енчантинг. Разбрах. И знаеш ко? Тук можем да го направим така, както искаш твоята вода. Не, виж, чакай сега, само си. Ще се шпикерите. Ела, пусни вода тук. Пусни вода. Не, човек, не мога. Пусни вода. Чакай! Аре! Чакай! Идва, пускай вода. Идва, ще да спя. Тук. И аз куткати. Сега тук, защото има такова дупча, бамбуча. Така не. По-скоро да слушай портала. Какво ще кажеш? Да, но човек не ще напуска на съвсем друго място. Не, аз също място ще ни пусна. Както беше чупено портал долу, защото беше чупено клипа, аз го пусна и беше също място. Ама ако го преместим, няма да бъде също място ще е. Хубаво е, дай да правим. Ще дам долу да го взема. Сега го вземе. Кой даш, ако аз съм прав? Кой ще дам дума, къде ще дам? Добре. Не, искам ти да дигнеш 3, ако аз съм прав, искам ти да дигнеш 3, сега да не чакнеш меч. Добре, нямаш проблем. Ай да проверяваш. Добре си. Тук съм просто слезам. Аз съм сигурен някой да ме пръщи, защото не учил. Сега ще ми трябва още малко обсидиан. Още 4 обсидиан ще ми трябва. Що? Ами, защото трябва да стане хубаво. Добре, 3, още 4, 3. Така да 8 и 6, 14. Какво 14? Обсидиан ще трябва. Или 16. Спокой, човек. Ами, трябва да го дадем. Чакай сега, колко обсидиан ми трябва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. За да е хубав.
че е грозен, ще бъде. Ще се бие тук с заслан. Какво ми цъкаш? Ево се бий с него. Трябва да се биеш, не трябва да се напориш. 12, колко е? 14? Да. И вече веднъж ми трябва да ще го научи така. Продължава да се учи. Не знам ли се продължи. О, мага! Всички лезнаха. За секунди, човек. Сече не се почва да чупува, човек. Горкия ти на колко да рабилите чекат? Ами, още не е светло-зелено. Добре, аз е стабилно. Ще да доста дъртич. Пустай! Нищо, казах. Че събере дърво. Ние имаме достатъчно, имаме често. Колко имаме? Имаме спокойно. Колко имаме? Имаме спокойно. Абе, искам да знам, Курбо! Ако не съм го взел. И имаме още в малката база. Малката база не е често. Казах малката база. Тази, която правя в момента е голямата. Каза малката база е често. Ще махаме. Не малката. Ладно. Не ми лагна, теб ти лагна. Не ти лагна. Не от сървъра, теб ти лаги. Не как не лаги, човек. Често къде знам човек. Мога ми човекът. Има моля за малко това. Кое? Шоколад. Със сиво. Не казвам като свършиш, трябва да шпестим пак. Не ти казах да... Какво да направя? Стой. Значи трябва да бъде на няколко етажа и може да го направиш така, че като... Какво? Ами да бъде лесно система, да някъде да един бутон и тук с... Добре, ама я ще направя ей тука, после някъде ей тук ще друго ниво. Какво? Виж, значи ей тук, значи ей тук ще почва друго ниво, после тук ще свършиш ей тук ще почва друго ниво. Чакай, значи ей тук кабелстон отбележи. Ей тук почва първата ето, ей тук ще е водата там и като... Натисна бутона. Да, и тук ще е пак картофите, да кажем. После ей тук идват морковите. И някъде тук, трябва да се виждаме. Ето някъде ще са това. Ще са пак моркови. Добре. Защото ние сме зайци, да. Аз съм Зайо и обичам картофи, но мразя зайци. Малко чуем да ги има. Аз съм Зайо. Супер. И обичам пишки. Обичаш пишки. Зао. На човека тук има. Дай, поне само това там да изчистя, моята. Добре, си карачи пръчки. Сега тук да виж колко много имаме, ще трябва повече. Колко диаманта имаме вече? 20 и нещо. Те ще направя безкрайни източник. Ще направя безкрайни източник към. Добре. Ето тук ще се услужа. Заю Паю се наричам. Всички много ви обичам. Виж как става. Влезе. Чакай да. Къде ти призомбито? Не го знам. Че си метка. Къде? Не знам къде. Призомби къде си? Сега пак си влезе, потълно му хареса. Виж, влезе. Чакай. Няма чакам. Ще чакаш. Ико! Не сладки много кефи, как стана. Не се спя. Малко. Човек, нали тук трябва да бъде и тази шарка тук, бе? Защо го слагаш това? Виж, тук трябва да бъде и тази шарка. Опрей водата, не ти казах да го правиш. Аз тук се обърках и с нея. Може ли да го направя, ако си махне водата, бе? Добре, да ми се край. Поне виж как съм го направя, бе. Видях, яко е. Видях го, да се ръскам. Може виж, ела. Може да сложиш и тук още обратки. От тази страна. Не, аз не съм. Аз имам да после тъчно. Виж май повече макет. Тук си чуть отзади има. Друго. Къде? Чакай. Опа. Трябва много дърче. Така, ноч. Виж, имаме ноч. Сам ти един много виж, ако се смотиш чапак. Шредера с това шредерите? Да, аз съм шредера. И яко изглежда с шредера. Много макар. Много макар, точно така. Много макар.
водата е яка. Значи савана ми изглежда някакво зелено. Тъп. Кое? Савана ми изглежда зелено. Кое? Ами, това, кажи го. Дърта, грязно. И какво? Не, аз на мен си ма кеф, то пече, първа стъпна кефе. Наше решение. Наше решение. Ами да, няма да бъде. Хубаво изречение. Ами, няма да кой друг да бъде. Мое, не твое. Това решение е мое. Ти не мога да смееш. Разбираш ли? Мое, да. Курфоста потка. Само за тебе. Той то само за тебе. Нямаме друго. Дай малко друго. Дай друго е. Дай ме логове, уе. Между другото, някак съм го направил точно симетрично. Добре, ма дай така, дай ми друго. Ма логове. Човек, тук служи, тук стоя на стомбрик. Ще да си ви казвам. Дай ми логове. Нямам истината на нещо. Много ми даде. Ти си леко нахален. Не съм. А виж малко кефето. При мен. Ама пък ще ми стигне дървото. Не мога да се организираме, ние да направим с така. Да кажем на Владо, че мога да съберем ние 6 човека там. Или 5. А виж колко ми кефето при мен. Нищо не ми се получи на мене. Не знам докъде ми е проблема. Питам те дали на тебе че хареса при мен. Аз те съм тотално нощна. И не говориш никога. Защото не слушаш. Човек, нещо тук си прави този ти с мен, не също не. Окей, кефето. Къде? Това, да. Сигурен си. Да, лъжте ме. Не. Добре. Имаш ли дърво обикновено? Трябва ми 1, 2, трябва ми 8. Трябва ми 8 бутона. Трябва ми 1, 2, 8. Дай ми едно, дай направи един бутон, моята. Един бутон, моята се. Добре, чакай малко е. Какъв са дръста, каква шапка? Айде ми давай. Супер. Такова нещо май не ми се получи шапката. И това беше. Горе-долу. Самчо, може сяк да се справи. Ай, че. Това е нашия И за прогрес. последно ще Това е слушаме. нашия прогрес за нищото. Защо съм зумнал толкова много? Бе, не мога да се видя на картата. Вау. Спрях. Ако ме удариш още веднъж, ще ти обещавам, че ще погреба. Да, точно така ще погреба в водата. Аз сега си съм се легавили, някъде се сложа. Къде сложа енчантинга? Чекай, нали се да правим, значи в разработка. Защо това не може да се отвори, бе? Чекай, това е в Негро. разработка! Чшт! Руинегро. Не! Тяма. Айде си много прост. Естествено. Само Джон може сега да се справи. Искам нека просто го служат от тъп енчантник за са енчантна. Просто. Толкова много искам. Да. Да. И тук направихме. Какво да правим? Тук направихме една просия, която изобщо не ми хареса, защото е made by Evo, но това няма значение. Да, не е сложил навсякъде вода и да, и не струва. Както и да е, това няма никакво значение. Аз това знаеш колко време го чупих, бе. Ма да, мисля, че му интересува. Няма ти върна между кирката. Върни ми кирката, върни ми я. Върни я. Ти обещавам, ще пречукам. Моне, човек. Ето, хвалил съм ти я земя. Не, буквално тук е долу. Иво, покажи се. В тебе, бе, човек! Не е в мене, покажи се. Къде си? Ето ма. Не мога за момента, защото нямам Къде кирка. си, бе? Виж го под земята съм, идиот! Ай, покажи се, бе, негро. Под земята съм! Руй, негро. Ще се му убия! Ако ме прецакаш, човек, В момента се опитам да чупа, хвърлял съм ти кирката. Това, като чупиш Glowstone. Ето че. здрасти, благодаря. Чупи да изляза, че не мога сега. Чупи излезе. На колко сърца си? Не, На колко сърца си? едно!
Не, сериозно, Кокси. Не! О май гад. Човек! Не! Не ли живееш на едно сърце, бе? Това ми за половин. Имам Project Protection. А? Имам Project Protection. О май гад! Добре, стой си тук. Не, помощ! Няма. Не! Не си отивай! Не дивай! Ама не дивай! Не! Ама не дивай! Арби! Йой, излизай, бе! Ари, излизай, бе, човек! Опитва се, чипа го това е, чакай. Не! Виж го колко е топ, човек! Не! О май гад! А, На колко сърца си... Осъзна, че ще умреш. ще успея! Какво да направиш? Давай! На колко сърца си? Махнал си ми 3. Чакай, опита се скача. Сега съм на 4. Значи сега, ако те удараш, ще останеш на едно, така ли? Да. Математиката ми е силна. Ох! Оцелих ли те? Да! Искам да оцеля между очите. Чакай! Yes, бе! Ще са колко си тъбе! Човек, служи просто тук на... О, как изплува стилно! Значи в момента... На колко сърца си? Махнал си ми 3 половина. А ти на колко си? Еми 3 половина си ми махнал, идиот! А На ти на колко си? Ау. Дори не си да... Дори мишката не беше... Добре, сега... Имам пръчка! Ко правиш, идиот? На колко сърца си? 1! Да ти говоря аз все пак. Ето, вземи си. Аз тук се разпълна. Ами, защото тук май сме спали. И двамата. Спали тъй, сме с къд- теб. Не сме спали заедно. Къде да сложа енчантника? Кажи. Чакай, нали сега ще го разработваме тук. Значи, Не, това беше аз каквото имам направихме 31 за лево и ако умра около ти 2-3 обещавам, че ще часа. се намеря у вас и... махни, бе! Това тук го чупих около половин час. Да. Е. Изобщо не И... Това беше за сега. Ще има Не Ще има следващ епизод на разработката. О, Спокойно. И коментирайте, оценете. Чао. Нека бъбъча.